Днес ви показвам една много бърза супичка. В тенджерка разтапяме около 100 грама масълце. Добавяме една глава лук, 2 скелетки чесън, 1 сладък картоф и 2 морковчета. 2 супени лъжици червена леща. Към зеленчуците прибавяме 3 чайни чаши вода и оставяме да заври. Ако е нужно, добавяме още една чайна чаша. Слагаме сол, черен пипер и джоджен. След като зеленчуците умекнат, ги пасираме. Не забравяйте да ме последвате за още рецепти.